цял народ може да създаде държава, каквато е създал хан Аспарух през 681 година. Само силният дух може да издържи на 5-вековно османско робство, под което е била България. Непокорният дух на българина успява да устои на поредища от войни, някои от които неуспешни, но това не стомява българина, а напротив, той се мобилизира с повече желание за промяна към по-добро. Защото само доброто може да промени всеки от нас. Съществуват исторически личности, които получават признание и преклонение пред делото им, много късно след тяхната смърт. Това се дължи на факта, че на следовниците е било необходимо по-дълго време да осъзнаят величието и значението на тяхното дело. Такъв е Паисий Хилендарски, чиято история и сега, през 21 век, пробужда нашето национално самосъзнание. Дори в най-тежките моменти от историята, българът не е падал духом. По всякакъв начин се е стремил да се пробори с злото, да запази българското себе си, да запази българщината. Именно това желание за промяна към по-добро го е спасила през годините. Непокорството на българина, българския дух е нещо много важно. Защото ако един човек преклони глава пред първата или поредната трудност, то той е обречен на духовна гибел. Той ще бъде жив, но все едно, че не живее, а съществува. Будители народни, тъмнината разрушили, българският дух свободен, книгите се пленили. С уважение огромно, българ на цвете дава, нека всеки да запомни, що са сторили тогава. 1 ноември, ден, в който даваме почет на народните будители. Будители, учители, бъдете с нас сега, запалете в мрака огъня, дарете светлина. Будителите, те не изглеждали по-различно от другите хора, само очите им били изкрящи. Говорили странни неща, разказвали, че дедите им били свободни хора, които някога владеели половина свят. Научили милиони хора да четат, пишат. Тези хора били наречени народни будители, превърнали се в духовни лидери за другите. Ученици от 5 до 8 клас ще участват в състезание, наречено урок по родолюбие. Те са разделени в два отбора. Знанията им ще се оценяват от жури в състав госпожа Тошкова, госпожа Вълчева. Участниците са разделени в два отбора. Отбор Паисий Али Сезгин от 5 клас и Султанка Севдалинова от 5 клас, а за рецитатор е избран Десислава Николчева. В отбор Софрони участват Илиян Светлинов от 8 клас и Енгин Юсин от 8 клас, а рецитатор ще бъде Свилена Русева от 7 клас. Приятно! Нали снима? Паисий Хилендарски, пръв идеолог на българското възраждане и народен водител, автор на историята на българска. За Паисий Хилендарски ще говори Али Сезгин. Паисий Хилендарски е автор на първата българска история. Живява по време на турското робство. Бил монах в Хилендарския манастир, откъдето идва и името му. Истинското му име се предполага, че е Пенко Банов. Роден през 1722 година в град Банско. За неговия живот, за детството и младостта му има оскъдни исторически данни. На 23 години той става монах в Хилендарския манастир на Света гора. През 1762 година завършва своята книга «История славянобългарска». В нея той разказва за величието на средновековна България, за храбростта на мъжете и за славните и битки и победи. Прилага и летопис на българските владетели, от създаването на държавата от хан Аспарух, законите на Крум, разказва за светите братя Кирил и Методий и за още много велики българи. Софроний Брачански прави първият препис на историята на българска. За живота и делото на Софроний Брачански ще говори Енгин Юсин от отбор Софроний. Софроний Брачански е възрожденски писател и общественик.
роден в Котел през 1739 година. От рано остава сирак и е отгледан от свои роднини. През 1762 година става свещеник. 3 години по-късно има шанса да се срещне с Паисий Хилендарски, който прено своите пътвания посещава и Котел. По порука на местните първенци, Стойко Владиславов прави първия препис на история северно-българска. През 1803 година се прехвърля в Влашко, Румъния, където получава радушен прием от светските и църковните власти. През 1804-1805 година завършва своята автобиография «Житие и страдания на грешния Софроний». През 1806 година издава първата книга на новобългарски неделник. Умира през 1813 година. С Софроний и Паисий, скритите на първото възраждане, блеснали в нашата страна, затова с гордост всички казвали, че имало и българи света. Последователите на първите будители. Доктор Петър Берон през 1824 година влиза в неговия трибен обхват. Васил Априлов по негова инициатива през 1835 година е открито първото светско начално училище в Габрово. Найден Геров съставя речник на български език. Георги Раковски през 1858 година създава национална програма за освобождение на българския народ. Васил Левски, апостол на свободата, генерален стратег и ръководител национално-освободително движение. Христо Ботев видял красивата усмивка на смъртта в собствената си саможертва. Васил Априлов е изтъкнат обществени просветен деятел, щедър меценат на българската култура и образование. Един от инициаторите за създаване на Габровското военно училище, първото новобългарско светско училище, 1835 година. За Васил Априлов ще говори Илиян Светлинов от отбор Софроний. Васил Априлов е един от най-видните български борители. Роден в Габрово на 21 юли 1789 година. Учиш в Москва, завършва гимназия в Брашов и следва медицина в Виена. През 1811 година е търговец в Одеса. През 1835 година създава първото чисто взаимно училище в България и подпомага българското просветно дело в България. Доктор Петър Берон е от най-ярките личности на българското възраждане. Първият европеец в българската литература, първият български учен, автор на български учебник за модерно светско образование, първият български енциклопедист. За живота и делото на Петър Берон ще говори Султанка Севдалинова от отбор Паисий. Петър Берон е роден през 1795 година в град Котел. В 10-на годишен отива в Букурещ, където учи в добро гръцко училище. По-късно с помощ от сънародници от различни университети в Европа учи медицина в Хайденберг и Мюнхен. През 1831 година защитава докторат и се връща в Румъния. Автор на около 20 научени труда, владее 9 езика и живее в Париж. Дипломиран лекар, но се отдава за научни занимания. Петър Берон дарява средства за подкрепа за много български училища. През 1824 година издава буквар с различни поучения или така наречен рибен буквар. Това първи кръг от нашето състезание завърши. Във втори кръг двете момичета от отборите ще рецитират стихотворения за Паисий и Софроний Врачански. Десислава Николчева от отбор Паисий ще изпълни стихотворение, посветено на Паисий Хилендарски.